Какво трябва да знаете, когато пазарувате в roberto.bg? Както в повечето онлайн магазини, първата стъпка е да си харесаш продукт, да маркираш правилния за теб размер и да го добавиш в количката. Ако не си сигурен кой е подходящия за теб размер или имаш друг въпрос към нас, не се колебай да ни пишеш или директно да ни се обадиш. Информация за нашите контакти можеш да намериш на сайта. След като вече си в количката, можеш да видиш следната информация. Безплатната доставка получаваш при поръчка над 200 лева. За поръчки над 400 лева автоматично получаваш 5% намаление. Добави продукти на стойност 600 лева или повече и отстъпката ти става 15% общо. Добрата новина е, че отстъпките при нас се комбинират. Доставка извършваме в рамките на 2 работни дни с удобен за вас куриер, Спиди или Аконт. Тя може да бъде насочена както до офис, така и до личен адрес. А как можеш да платиш? От Roberto.bg ти предоставяме множество сигурни и популярни начини за плащане. Част от тях са Paysera, Revolut, Apple Pay, може да избереш също така и наложен платеж, както и да платиш по банков път.